От години живеещите в блок 51 на квартал Дружба 3 негодуват срещу старите автомобили, които заемат малкото място за паркиране в междублоковото пространство. Подавали са редица сигнали и жалби срещу собствениците на изоставените коли, но резултат няма. Днес наш екип посети района и установи, че един от собствениците на изоставени автомобили е Илия Илиев. Той е категоричен, че вече разглобява колата си и освобождава заетото от месеци място. Не съм тъп да си правя автосервиси и тук те. Аз мога да направя само автосервис. Ако искам, мога да си направя автосервис, да взема едно лози, да отида да дам 200 лева на месец и да си отворя автосервис и да правя коли. Да, разбирам, от коли може да смене една гума пред блока и това е един стоп, един фар. Но ни изчуквам, ни бойдисвам, ни правя основни ремонти. Малцинство сме, обаче не сме много прости. 25 години живеем тук те и не сме много прости. Според Илиев, до сега той не се е карал с никой от съседите. Но пък интересното е, че в сигнала, който получихме, той и неговите съратници са описани като агресивни хора. Изрично се посочва и че живущите в блока се страхуват от саморазправа. Кой е крив и кой е прав, времето ще отсъди, но ще бъде жалко, ако след някой друг месец пред блок 51 отново се появят стари автомобили. Защото тогава хората, които отстояват гражданските си позиции, ще се чувстват ощетени от факта, че недобросъвестни съседи като Илия Илиев се оказват недосегаеми.